Здравейте, приятели, добре ще на новото видео. Днес ще играем Майнкрафт. Затова, че искам да ви покажа това видео как ще се знае. Например, вечерта ще будуваме, а денят ще, както така да ви го кажа, ще спиме. Например, ще ходим в дупки да се крие. Така, ето го нашият Майнкрафт. Чакайте само да преместя това тук. Ето така, да си го виждам. И така, хора, ето започваме да играем. Обаче сега, как да ви обясня, трябва да се крием. И тук влизаме. Ето така. И като стане вечер, явно знаете. Ние се крием на най-тъмното, което просто е така, ще натисна. Тук така горе ще сложим един блок, е така. Виждате ли колко е тъмно? Аз не знам на къде. Сега отиваме. Ето. Това не работва. Ето така. И отиваме на горе. Обаче ще сложа ето там слети към смятата. Остави сме, падаме надолу и просто кой ви обясна, ще си бродиме и където искаме ще ходим. Ето така, въпреки това ще оставаме следи. Не се знае на кое място може да си тръгнем. Искам да ви покажа едно много готино нещо. Ще го направя ето тук да съм по-близко и после да се гледа и да се слезе. Да ви покажа сега. Падаме тук долу, така и копаем надолу. Само единствено надолу. Хора, мен наистина много ме е страх, но ето. Аз тук ето ни е нашата дупка, ако ще да разберете как така трябва да се буквално ето така правите, ето така и се наближавате дупката. Ето така. Окей, да се светнем поне малко. Виждате ли какво направих? Това е много страшно. Напреди не знаех какво да правя. И просто е така си го обърках. Ето, наближаваме си тата. Просто ето така и си го пръщам. Чудесно. Чакаме просто. Много е интересно. Кога трябва да тръгнем нагоре. Но ние къде бяхме, трябваше да бъдем малко. Или какво стана? Шами, няма гледа ли си дупката? И няма. И къде? What the heck? Къде ми? Ето е. Добре, хора, излизаме. Да видим. Още е слънце. Опа, чакай. Все още седим тук и ще изчакаме доста дълго. Може да си правим нещо тук скинове имам. Ще видим, ако си хвана една коте, само трябва да взема рибата. Каква риба тя иде? Мисля, че е така, защото тя, например, видях, че е такава. Колко и сладко. Котка. Ей! Не! Лоша котка. Какво? Аз се убих? Oh my fucking god. Окей. Това... Виж рибка. Добре, виж рибка. Искам да те рана, защо не мука?
рибка. Как е тази? Искаш ли? Не. Що не иска? Каква риба да изям? Такава сурова? Обича ли? Ей, човек, виж ме! Аз съм с рибка. Къде е? Виж, аз съм с рибка. Виж, аз съм с рибка. Мадафака! Какво става с тази? Добре, айди. Аз ще почвам с момичето. С кучето. Ето. Ой, какво е сладко. Трябва му кокъл. Кокъл. Айде, бабка, айде, аз ще излизам, ти ще се телепортираш към мен. Еми хора, просто няма как навънка да не седа. Един кучето как ще се телепортира при нас. Ето така. Вау. Добре, кучето сега да се телепортира тук. Ето. Аз вика да стигнем да се телепортира точно. Ами хора, не знам. О, ето го и него. Добре. Боби! Хей, Сладур, айди ла. Няма как да се опре с това кучи, то просто Майнкрафт кучи, няма как. И ти просто... Иля, ти, кой сладко листа? И ти падам, аз падам тук, аз падам. Вау! Айде, дай. Боби, please help me. Дай да те поскисам. Какво? Аз не искам да съм такава. Аз съм момиче. Не, бабка. Ето. Боби. Безполезно е. Ами, Боби, хайде, ела да тръгваме за лодка. Така ще изчакам. Къде е той? Ето го. Боби. Хайде, ела, бабка. Хайде. Виж ме мене. Хайде, ела. Идва ли? Идва, хайде. Седим тук и си взимам една лодка. Хайде по-бързо. Това дойде. Ти! Не! Ти малко куче, сега тук има повтаряй. Хайде. Иди лодка. Сит. Хайде сега. Не. И така, хора, ето пъхаме сега кучето, ето така, хоп. Хайде, качи се, моля те. Добре, бабка, чао. Добре, сега, ето тук. Не, какво? Боби се качи изведнъж. Добре, окей. Бобка.
Още малко остава, аз се изкопавам надолу. Все още малко остава и вечер ще бием скелети. Така, без светлина. Ще се чакам. Къде ще става тази светлина? Кой станало, бе? Без... Вчера чакала малко. Това ли пали? Добре. По-надолу ще сложа около няколко лава. Белч. Лава. Ето и тук. Гаси се. Ще се гаси. Добре, хора, вече трябва да излизаме. Добре. Както и предположих, ето го почти. Скелети, очаквайте. Боби, извинявай, съм се да тръгваме. Пайка. Боби, искам да убиеш този паяк. Сега ще видите как моето куче ще ме спаси от тези паяк. Още сега едно. Убий го. Ясно да го помогна. Така, още... Няма още никой. Боби, има деца. Няма нищо. Така, не намирам все още нищо, обаче... Мене как ма стрес, например, че скелет. Ето, не че ще го направим нещо, защото аз не играя в Майнкрафт. Просто искам да се опитам. Може ли да пишете в коментарите истинската Майнкрафт как се пише, моля? Защото аз неочаквано не знам как се пише и просто искам... Вътре има много вода. Много трябва да се сложа. Хора, ако трябва, ще трябва. Ако не... Боби, Бобка, ще те спаса. Хайде. Идваш ли? Хайде още малко, Бобка, хайде! Боби, хайде! Така. Леко да не паднеш пак. Бобка, тук трябваше. Ясно. Добре, къде си? Ето. Така, идваш ето така. Така. Той ще се появи отгоре на връзките.
хора, това беше всичко от мене. Ако искате още такива видеа, пишете в коментарите. Аз лягам да спа. Чао на всички! Чао! Исках само да ви кажа нещо. Спомнете си котка, искам да разбера каква риба да... вижте! Вижте, искам да го убия поне. Вижте, бързо трябва да го убием. Или айде ще го спаси. What the heck? Зомбита, има ли още зомбита? Добре. Ако имате котка, ми изпълнете как да си таковам, как да си имам. Котка, ето го яйцето, обаче не знам от коя риба да си взема. Вижте колко много риби има. Не знам коя е, пишете в коментарите. Синята, тази, червената, тази и така пишете в коментарите какво да взема. Чао от мен. Чао.